Наян. С Том Гайс. Онзи Гил, проект Подиум? Не. Директорът на тази компания. Шефът. Онзи от чековете ми? Онзи от чековете ти. И не е зле да го познаваш. Добре, благодаря, че... Ще си видим на попълна, Джаки. Кани го сме на фирмен голф турнир в Канектикът. Как дела? Знаете ли без? Големите искат да играят с Том Гайс. Ще бъде 30. Любиме за вносителя. Дай ще избере нас, което е важно, защото четворката с този човек може да промени живота ти. Подбери други думи. 4 часа с човек, който не е бил 20 минути. Кой беше Гайс? Откъде е се? Рисувах я. Много е добре. И ти ли искаш? Имаш. Благодаря. Преди 2 седмици, когато се казваше следващия топ триплю на Америка, отказах и преди месец, когато беше Блейк триплю.